А ето и какво се случи след като отстраних Херта. Първо Берое Стара Загора, един на един равен. Гол за нас го вкара Тодор Неделев. После Черноморе 3 на 0 и загуба от Монтана с 1 на 0. А между двата матча с Херта, Ботевград успяха да победи с 2 на 1. Ботев и Черноморе с 55 точки стоят на първо място, а ЦСКА сме на трето място с 51. Успях да ги настигна, Черноморе бяха много напред на полусезона, но и Ботев явно са успяли да ги настигнат. Но по-важното е, че следват мачове с Рома, които ще бъдат много важни. Много ще е трудно да ги отстраня, но пък защо да не се опитам. Като Ахамада пак си е на вратата, Милнович Антов в центъра на защитата, Патаче Брекало до крайните защитници, Баурански, Тиаго Родригес център на трена, Тонислав Ерданов в дясно крило, Греъм Кери ляво, а Педерсен зад нападателя Алисол, който Педерсен, отново да го кажа, прави страхотен сезон на менеджера. Резерви Босато, Мазико, Гълбов, Монтари, Неделев, Ямов и Диабате. А за Рома ще видим Джеков, атака, Мхитарян, Педро, Пелегрини, Флоренци, все добри играчи. И от тази гледна точка хич няма да е лесно, но да видим как ще започне матча. Първи удар, но извън отчитането на вратата е за Рома. И смятам да намаля малко темпото, което правя във всеки такъв матч с един отбор. А ето го и гол за Рома. Ще го видим само на повторение. Ето Пелегрини подава към Педро и той успява да вкара до градата. Само на повторение, тъй като бях забравил да махна само коментара да се виждат мачовете, тъй като тези мачове, които не ги записвам за по-бързо, ги пусках само с коментар вече. Което не е хубаво принципно да се прави, докато не си избистиш състава и играта, но тъй като вече имам представа с кои играчи ще играя и по какъв начин играя отбора, затова и не гледам мачовете, а само по-интересните такива. Иначе даже препоръчително да се гледат на Extended Highlights. 28 минута, почти 29-та вече, корнер за Рома. Антов успя да избие с глава, Педерсен трудно ще стигне до топката. Оставаме ние с само един удар, втори. Я да видим така ли завършва по времето. Да, с два удара извън очертанията на вратата. Рома имат 7-5 в очертанията на вратата. Владеем топката по-равно. Видяхте, че след гола и върнах коментарите голша с внимателно, тъй като срещу по-силен отбор това е задължително. Не е толкова задължително, но препоръчително. Тъй като иначе много ще ни бият. Флоренци е заменен от Калафиори. А те си имат добър състав. Верето, Брайан Кристанте също. Спинацола, Пао Лопес на вратата. Прикал се контузия, затова Мазико на негово място. Още преди това и Неделев бях пуснал. Сега да видим, Педерсен ще центрира. Но топката отново стига до него след като е избита. Втори опит ще е по-добър, към Тиаго Родригес. Много добре, Томислав Ерданов. Тук изпуснахме положение, което можеше да стане гол и да изравним резултата, но той си остава непроменен. Томислав Ерданов ще го замине с Георги Йомов в 75-та минута. Почти 80-та. Педерсен ще центрира от фаул. Добро центриране, но Павенски е надскочен от Брайан Кристанте и Хендрик Мехитарян тръгва в контратака за Рома. Много опасна. Пелегрини ще излезе сам, защото вратаря. Пелегрини и Ахамада хваща. Браво. И Патаче дори стигна топката, която да не излезе в корнер. Обаче пък е избуха мощно в тъч. Но поне не е корнер. Матча завършва, що го е добре за нашия отбор като игрово поведение. Вече още 4 удара, 2 от които в очертанията на вратата, общо 6 удара имаме, 2 в очертанията на вратата, настигнахме ги като XG Рома, но не успяхме да вкараме. Затова и не съм доволен.
Да видим други интересни мачове. Гладбах и Лиц 5-2. Но ето го и реванша. Между другото, какво се е случило? Равен с Локо Пловдив. Тъкмо горе-долу понастигнах първите отбори, но вече са ми четвърти с равни точки с Лудогорец. Черноморе, те са паднали, остават с 55, а Ботев с 58 са дръпнали. И това изоставам само заради последните два мача, загуба и равен, и то загуба от Монтана. Но пък, като има евротурнири, те са доста с предимство. Дано не ми изиграе лоша сега. Шега на края на сезона това. Айде по-бързо да почва мача. Правим си готов път, key highlights. Тонислав Ирзнов, 18 секунда още имаме атака. Патача ще успее ли да центрира? Не, Куиверт му взе топката. Но не Патрик, разбира се. Джастин Куиверт, който му е син. Грем Кери тук, какъв хубав удар. Вратар избива града, 1-0 за ЦСКА. Какво добро начало на мача, обаче да не би да има засада. Е, това ще е много гано да има засада. Почваме много добре с две хубави атаки. И още първата минута 1-0, но не, голът е отменен. Да видим как се стигна все пак. Греъм Кери много хубав удар, но тук всички наши играчи са за засада. Пао Лопес изби топката в градата. Тя дойде в Милунович, който успя да вкара на опразната врата, но не се получи. Отново наша атака, Педерсен. Милунович, града! Тук ги изпускаме. 4 удара, 2 в очертанията на вратата до още 7-та минута. Милунович избива. Грем Кери успява да вземе топката. Тиаго Родригес. Пас към Томислав Ренов. Той към Педерсен. Родригес. Патача изведен много добре. Ще успее ли хубаво да центрира? Да, прави го. Грем Кери с глава удар, но пак ли се удари в градата или над нея в мрежата. Какъв мал шанс. Тук ги притискаме. Отново не могат да изнесат добре топката. Антов към Родригес. Томислав Руданов. Разменят си пасове. Сега той най-вероятно към Патаче. Правилно, Патаче обаче му е върна. Отново двамата се разиграха. О, какво добро разигране. Между тях Алиса още стигне на топката. 1-0 в 11-та минута. Този път може би няма да има засада. Какво добро начало за ЦСКА. 11-та минута, 1-0. Алисол, отменен гол и колко положение за ЦСКА. И в 11-та минута вече и реален гол. След асистенция на Тонислав Фриданов, Алисол успява да вкара. И в 12-та Рома подновяват играта. Смолинг към Пелегрини. Той към Джастин Куиверт. Охо, как подмина Патаче, да не се стигне до бързо изравняване. Дано не, Антов не успява да вземе. Брат Лайт, града, Пелегрини. Още в следващата атака изравниха. Значи в играта те са взели Брат Лайт от Барселона. Но тук явно по-класният отбор си каза думата. Янтов не успя да вземе токата. Брайт Лайт как се прибори и удари градата. Пелегрини, който стоеше до него, не успя да го покрие правилно. И един на един. За техен късмет, тук нямаше засада в отбитата топка. В нашия отменен гол имаше риска. Се оказа добър в началото, докато поведе, но след това ни изравниха да играе с позитив менталити. Охо, тук каква атака за Рома. Карлес Перес разстреля вратаря Ахамада и 2 на 1 за Рома. Бързо ни обърнаха. Ядосахме ги явно. Или по-скоро грешка, че трябваше да заиграем по-спокойно, след като вкарахме за 1 на 0. И вместо да се опитаме и втори гол. Но пък матча започна много бясно за нас. С много атаки, те почти нямаха удар към вратата, имаха само един извън очертанията на вратата до нашия гол. 12-та минута, но по времето свърши 2-1 за Рома и най-вероятно
Вече нямаме, разбира се, почти никакъв шанс. Въпреки това ще пробваме да ги надъхаме играчите. Кое да избера? Да, най-точно така. Че сме все пак, не сме фаворити и каквото и да направим ще е супер. Грейм Кери не се представя добре този матч, затова го заменям с Неделев. Педерсен към Тиаго Родригес, този фаул. Връща топката към Тиаго Родригес, Антов. Антов тук много добре се откъсва, ще може. Центрира добре към Алиса, Томислав Йорданов. Какъв пропуск, може ли такова нещо? Тук резултатът трябваше да е 2 на 2. Монтари, между другото, пуснах на мястото на Бауренски. Неделев сега. Топката му отнета. И Пелегрини тръгва в контратака за Рома. Брикало добре му изби топката, но пък тя стига до Карлес Перес. Ще спери той отново да вкара. Греда, браво. Добър пропуск. И Босато пуснах на място на Хамада. Ако не видяхте, тъй като два удара му вкараха два гола. Но матча явно ще се завърши така. Накрая пускаме и атакинг менталити. Поне да изравним. Ще имаме ли този шанс в последната минута? Тържа ЦСКА, Брикало, Неделев. Не, Карлес Перес даже ще прави контратака за Рома. Карлес Перес напредва по дясното крило и Босато успява да спаси топката. Или всъщност, да. Точно така, корнер. Чорич го изпълнява към Кумбала. Топката е избита в корнер от Босато. И така свършва матча. 15 на 11 удара за Рома, 6 на 5 в очертанията на вратата, но и 2 на 1 за тях. Топката сме водяли 52%, а те само 48%, но това няма чак такова значение. Все пак добри усилия, ще ги похвалим играчите, тъй като отпадане от Рома си е така. Виждате колко мачове съм записал и ще пробвам тук накрая по-бързо да минават само голове по-интересни положения, за да наваксам. Благодаря за вниманието и до следващия път!